Трагичната смърт на кмета на русенското село Пиргово Стоян Цирков ще доведе до нови избори в това населено място. През 2011 година той беше избран за кмет на селото като кандидат от политическа партия ГЕРБ. Цирков спечели на втори тур срещу Сталяна Михайлова от Земеделски народен съюз. Средата на седмицата обаче Цирков загина при катастрофа край Велико Търново. Съгласно закона, след като кмет почини, бива назначаван временно изпълняващ длъжността, тъй като няма държавна институция, която да остане без лице, което да управлява. И към настоящия момент, след, за съжаление, тази констатирана така трагична вест, която знаем за кмета на село Пиргово, ще бъде назначена нов избор и с указ на президента това нещо ще стане в рамките на един месец, който ще започне самата предизборна кампания и ще се осъществи този избор. Тази неделя жителите на русенското село Долна Студена ще избират своя нов кмет, като за кметския стол ще се борят представители на три политически партии – ГЕРБ, НДСВ и РЗС.